живот. Търсене на въпросното кафе, за което ви казахме преди малко. С Емилия познайте къде попаднахме, в дивата джунгла. Ето, моля, Радко да покаже точно какво се случва. Мисля, че сега е най-подходящо време. Чакате стъпа да ни разкажат новия си клип. Защо така се въртиме, бе? А така? Не пръскай се, моля. Ето, виж, движим се. Ние се движим. Не пръскайте, моля ви. Как да се върнем? Някой да не издърпа. Какво ще кажеш за новия си клип? Къде го снима, на коя песен е въобще? За какво става въпрос? Значи, песента отново не дойде. Всички почитатели вече са виждали клипа по телевизия Планета. Знаят какво представлява, но никога не съм разказвала, нали, къде съм го снимала, какво изобщо снимахме и как и така нататък. Това е в един новооткрит хотел в Свиленград. Хотел Романтика на един мой приятел, който още когато... Интересното е, че още когато беше в проект целия хотел, той ми обеща, нали, че ще стане нещо уникално. Мисля, че клипа стана много хубав и най-вече Тенчо и Данчо така се постараха отново да изглеждам добре. Кирил Чалъков. Който успя да спаси Еми след това пръскане, което преживяхме. Вижте, грима и не е мръднал. Въобще. Аз между другото, докато ми говореше, така се разсех, защото видях ето тези неща. И аз много се интересувам. Не се страхувай да ме обичаш, да бъда твоя, е твоя съдба. Накарай ме сега. Това честно ли ми кажете 3-2 води Емилия, защото аз вкарах 3 автогол. Накарай ме сега. Така завършва матча. Това е положение. Това означава, че нашето футболно дерби все още не е приключило. Само най-доброто ни мислите, от клюки просто не спите. Казвате с него внимавай, бил магнит за жените. Казвате, че стая с огорана, от ревност луд ще стана. Гледайте най-новите видеоклипове на звездите на телевизия Планета. Първо по Планета Мобайл. Слушайте най-новите им записи единствено по Планета Мобайл. Вижте последните фотосесии на вашите любими изпълнители. Само по Планета Мобайл. Търсете новата музикална телевизия за фолклор Планета Фолк при вашия кабелен оператор. Обичаш ли я? Не знам. Обичам те повече от живота си, повече от душата си. А тя? Тя знае ли? Не. Доверието е всичко, което имаме. Трябва да ми имаш доверие. Какво смяташ да правиш? Не знам. И тази седмица не пропускайте да гледате Лабиринт. Както винаги ще ви отведем на актуалните светски събития, ще ви срещнем с интересни гости и ще ви направим съпричастни към това, което вие, зрителите, искате да виждате и научавате първи. Знаете, че това е мотото на Лабиринт, така че гледайте ни, за да се забавляваме истински. Спечелете
се с звездите от националното турне на телевизия Планета и новата мобилна услуга Планета Мобайл. Елате в деня на концертите в магазините на БТК и получете своите звездни автографи. Всеки станал абонат на Планета Мобайл в БТК центровете и магазините на Пайнев в града и деня на концерта ще спечели страхотната възможност лично да се запознае с звездите от турнето. Заповядайте на 7 август в 16:30 часа в магазина на БТК в Стара Загора. Булевард Цар Симеон Велики 40. Специален гост Преслава, водещ на шоуто Константин. За отличното ви настроение ще се грижи Дичи Живко Микс. Станете част от звездното семейство на Планета Мобайл. Участвай в лятната промоция на Актавис и спечели Лична среща с звездите на телевизия Планета, участващи в лятното турне. ВИП покана за концерта в твоя град. И много други награди. Всеки участник печели. Подробности за промоцията търсете в аптеките, обозначени с този лик. Да се видим на турнето. Вижте мъж на хоризонта, страст на хоризонта, хайде дами, ние сме. Бързо слагайте червило и нахално мило, да го предизвикаме. Секси мъж на хоризонта, страст на хоризонта, от любов не ти отискри. Всяко копче си мечтае да се разколчае, кой сега ще изгори. Ще се видим ли някой ден? Пожелавам си този ден да е скоро, защото много ви обичам. Някой ден за всички вас. Искам този стадион да го видя като на истински рок концерт. Ръцете горе, всички да се движат и всички да скачат! Нямаш страх и от Бога, да споря с теб е излишно, но да мълча аз не мога. Нямаш очи да видиш как си подритва живота и не зная за тебе има ли нещо свято. Очите си слепи, виж не отвориш
идвам аз днес на стадиона във Варна и кого да видя? Маги Желязко, тук зад кулисите на турнето. Здравей, Маги, много ми е приятно да те видя тук. Здравей, на мен ми е много приятно и аз така ходя си днес из Варна и се озовавам на стадиона. Шегувам се, глупости. Специално съм тук за този концерт. Имам удоволствие да слушам тези 11 изпълнителя, които аз лично много харесвам. Самата аз съм страшна фенка на телевизия Планета и много се радвам, че тази вечер ще мога да ги гледам на живо. Имала съм удоволствие да работя с някои от тях. Харесвам ги страшно много и това, което правят. Всяка година са все по-добри и по-добри. И това може само да радва всичките им фенове, както феновете на телевизията, разбира се. Имаш ли си свой фаворит сред тези 11 или от всеки по-малко? Разбира се, че имам. Макар че от всеки по-малко. Камелия харесвам страшно много. Страшно харесвам Анелия. Анелия харесвам като стил, като излъчване, като начин на обличане. Някакси тя така е най-близко до моя стил и може би заради това, освен и песните, нали? Преслава страшно много харесвам. Емилия с последния е хит. Гримирах се за теб или как беше там нещо от сорта. Така че мога да кажа, че от всичките по-малко харесвам, но страшно ми прави удоволствие, когато съм вкъщи, когато нещо шетам или имам така свободно време, винаги съм на телевизия Планета. Не го казвам, защото в момента съм тук и разговарям с теб. Моите приятелки и близки знаят. А как изглежда нашето турне отстрани? Тъй като ние сме все пак в зад кулисите на нещата, кухнята, да. Ами знаеш ли, аз не веднъж за щастие съм имала възможност да бъда в кухнята на нещата, както на модния подиум, така и на много други мероприятия. За мен тази обстановка не е непозната, тя е работна и е много хубава, защото е творческа. А и звездите на Планета се веселят страшно много. Гледах Гергана преди малко, хвърляше едни страхотни танци. И много е мило, че имам възможност и аз да съм част от това преживяване в момента, но за мен обстановката е позната. Смисъл, виждала съм и друг път какво става зад кулисите, но това са едни изключителни професионалисти, които знаят и как да се забавляват. Освен да стоят добре на сцената, разбира се. За всички чаровни дами! За всички отгоре даже разбира се! Айде, Варна! Щастлива ли си с него ти сега? Безумие любовта, голяма пропаст е между вас. Жадуваш нещо както аз. Айде сега пак заедно! Така ще те целуна, повярвай ми, че да жадува само ти моите усти. Така ще те целуна, не вярваш ли? За миг ще преобърна живота ти. Така ще те целуна, повярвай ми, че да жадува само ти моите усти. Така ще те целуна, не вярваш ли? За миг ще преобърна живота ти. Защо реши да станеш абонат на най-новата мрежа Планета Мобайл? Главно заради по-фолк певиците от Пайнер и по-точно Борис Дали. Точно заради това си взех карта на Vivatel, защото за мен е много важно да поддържам някакъв вид контакт с тях. Искам да имам, да гледам първите клипове, които се излъчват по телефоните, благодарение на Vivatel и защото тарифите на говорене са много евтини и SMS-те. Планета Мобайл ми дава всичко това, което другите няма да получат. Ще гледам най-новите клипове 7 дни преди другите, с аванс. И заради моята любима певица Ивана, която бих направил всичко. Това е основната причина. А радваш ли се, че вече има такава мрежа? Да, по този начин ще мога да се чувам с любимите си приятели и фенове също на Ивана. И разбрах, че до края на септември ще говорим напълно безплатно, което е страхотно. Защо реши да станеш абонат именно на тази мрежа? С какво според теб тя е по-добра от другите? Ами, първо, защото мога да се видя лично със звездите и второ, защото всичко е много изгодно. Цените са ниски и наистина заслужава.
всяката страна. Вземи дъха ми ти точно сега, вземи дъха ми както някога. За вас родена съм аз на света, за теб родена вие. Продължаваме, Варно! Днес явно ми върви на VIP гости. Вървя сега след Маги Желязкова, кой да видя Дим Дуков. Здравей, много ми е приятно отново да се видим. Мога ли аз да кажа нещо? Първо, кажи добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Да, всичко е точно. Значи Маги е дошла да наблюдава концерта, като Дим Дуков е част от моя екип. Разбирате ли? Неговия балет. Моя личен балетист, да. Смитю президента и той. Днеска ще танцуват много стабилно. Балета Коце Бойс. Коце Бойс, да. Дим Бойс. Как си? Много се радвам да те видя. Идеално да ти кажа честно, аз се чувствам много добре, като идвам тук. Така че миналата година бях тук пак във Варна, само че този път има повече хора май. Като гледам и съм много впечатлен. Наблюдавайки така турнето отстрани, какво ти прави най-голямо впечатление? Какво е по-различното от миналата година? Първо, че има повече хора и плюс хората май се забавляват повече от миналата година. Май. Сега преди мъничко пристигам, така че все още не съм усетил цялата атмосфера. Очакваме ли твоята балетна изява още в някой друг град? Ами, по всяка вероятност ще дойда в Стара Загора. Във Варна и в Стара Загора и след това ще видим на другите места. Успех! Благодаря. Ари Варна викаме за Митьо и за Дим Дуков! Любимецата народа! Да ви чувам, Варна! Айде, Митьо! Всякъде нормален, като мене има много други по света. Но за жените аз съм идеален, защото зная как главата да им завъртя. Ето пак стана петък вечерта, аз на бара пия нещо и седя, а тя ма идва, млада идва. И номерът е ей сега да кажа, и тона искаш ли да ти покажа, и тона, който гледам в гаража, домашният любимец там стои, направо му ви става като кажа, и тона искаш ли да ти покажа, и тона, който гледам в гаража, любимец е на толкова жени. И не само петич. Ти си напълно ненормален, това съм чувал милиони пъти до сега. Защо не гледаш котки папагани или пък златни рибки, даже повече вода? И сега! Ето пак стана петък вечерта, аз на бара пия нещо и седя, а тя ме идва, млада идва. И номерът е ей сега да кажа, и тона искаш ли да ти покажа, и тона, който гледам в гаража, домашният любимец там стои, направо му ви става като кажа, и тона искаш ли да ти покажа, и тона, който гледам в гаража, любимец е на толкова жени. И не само петич. Варна, вие сте! Искам да ви чуя! Леко, трябва да подписваш разни работи, после като станеш президент. Бе, гледай си, пит, тона да пич. Искам да чуя още по
искаш ли да ти покажа? Питона, който гледам в гаража. Домашният любимец там стои. Направо ми става, като кажа. Питона, искаш ли да ти покажа? Питона, който гледам в гаража. Любимец е на толкова важен и не само бич. Аплодисменти за Норман! За мен е удоволствие да ви представя Райна! Здравейте, Варна! За всички вас, с цялата ни любов, нека пеем заедно. Ти на дивана спиш, аз лежа сама. Там ти е мястото, крещях до ей сега. Думите не взимам назад от един инат. Сънят не ме лови по-нощ, вече мина лято на твоята половина и като въглени ме изгори възглавницата ти. А дявол каза ми лоша си и поздравява ангели шепнали. Не си такава, ако бях по-добра, да бях дошла за прошка до сега. Сънят не ме лови по-нощ, вече мина лято на твоята половина и като въглени ме изгори възглавницата ти. А дявол каза ми лоша си и поздравява ангели шепнали. Не си такава, ако бях по-добра, да бях дошла за прошка до сега. Това до мен е Хриси, която освен, че е много сладка, е модератор във форума на телевизия Планета. Здравей, Хриси, как си? Много ми е приятно да те видя тук. И на мен е много приятно, че съм тук тази вечер. Във Варна е страхотно, публиката е супер. Просто говорене на 6 и зад колисите е много по-различно, отколкото от другата страна. Я ми кажи сега, ти като представител на форума, как ти изглежда турнето? Харесва ли се на феновете? Въобще, какви сте впечатленията? От дневниците, разбира се, ти за първи път идваш на концерт от това турне. Ами, впечатленията ми са, че се приема много добре турнето като цяло. Всяка изпълнителка се старае да покаже нещо ново на това турне. Или вече за четвърта година традиция е. И се приема наистина страхотно от всички фенове. Няма никакви забележки почти. А какво ще ми кажеш за твоята любимка Емилия? Според теб, добре ли се е подготвила за турнето? Добре ли се справя? Ами, за мен Емилия винаги си била номер едно, но на това турне наистина е перфектна и дори не само аз го казвам, ами дори и критиците във форума, знаеш, че има такива, които тази година нямат никакви забележки към нея. Голямо шоу е подготвила, много е красива, както винаги. Визията е невероятна и пеенето е на 6. За всички от Варна! Обичам ви! Има ли влюбени тази вечер? Аз тичах на дъжда, удавите следите. Връх скаче вечерта.
Малина и Райна за страхотно шоу, което направиха двете за първи път. Поне аз за първи път виждам такова шоу. Двете звезди едновременно на една сцена танцуваха на песента 300 пъти. Как решихте въобще да стигате такова съвместно? Много често си го правим това шоу, само като на сцена не сме го показвали. Между другото, ние обичаме да излизаме заедно, се забавляваме и си танцуваме. Мисля, че аз и Райнето сме винаги в центъра на купона и на танците. И нямаше нищо така изненадващо за нас, разбира се, за публиката, да. Аз така или иначе си танцувах танца на стълбичките зад сцената. Да, ти винаги казвам Малинаш, винаги си танцувам най-много на 300 пъти. И казвам, Райли, днеска балета е възпрепятстван, няма да може да дойде, просто съвпаднаха едни дати, като ангажименти. И ето днеска така ни се отдаде блестящата възможност да влеземе двете с Райли на сцена. Надахме, варненската публика не го очакваше. Очакваше, но много й хареса. И за зрителите много ще им хареса, защото точно това ще покажем. Да става купон хубави, не е важното как, важното е да става купон. Абсолютно. Да, разбира се, човек трябва да импровизира понякога, защото
Хубаво е да има сценарий, хубаво да има постановка, но спонтанните, естествените неща, като че ли остават най-вълнуващи за публиката и точно това се случи тази вечер. Рани, много ти благодаря, ще ти върна жеста. Има две песни, които много обичам да танцувам нейни, на коя ще си преценя до края на турнето, да знае, че аз... Очаквайте на Католетен гриб малина да танцува. Обещала е, записано е. Обещавам. И продължаваме за всички, които обичат тази песен! Я да ви чуя силно! Колко нощи те чака, колко нощи да се, колко обич и нежност ти превърна в мен, колко сълзи изплака за отминалите дни. Не знаеш, ти не виждаш сълзите и не знаеш как боли. Айде само да видим силно! Как? Знаеш как съм плакала, те и не знаеш. Добри се! Чакала болката да спре и не знае. Сега как? Ти не знаеш как съм чакала болката да спре. Йосеф! Ти не знаеш, съм плакала за теб. Я да ви чуя! Как? Ти не знаеш, съм плакала за теб. Ти не знаеш как съм чакала болката да спре. Ще помагате ли? Айде! Летни през рамки, тънки, прилетнали тънки, влюбени в нас са всички огледала. Готини сме и не се съмняваме, че ни чакат в нощта симпатични неща. Заедно! Луди сме за нощен живот. А може да видим ръцете горе? Днес ни е нощта за любов. Обичам ви горно! Вижте мъж на хоризонта, страст на хоризонта, хайде там и ние сме. Бързо слагайте червило и нахално мило да го предизвикаме. Секси мъж на хоризонта, страст на хоризонта, от любов не вдъв искри. Всяко копче си мечтае да се разкопчае, кой сега ще изгори. Тук се оформи двойка, там се оформи двойка, казахливия скак ще хвърнат по нас. Готини сме и безсрамно млади сме и ни чакат в нощта симпатични неща. Отново! Луди сме за нощен живот. Можете ли по-силно? Днес ни е нощта за любов. Сега вече сте ви на припева готови? Сега! Вижте мъж на хоризонта, страст на хоризонта, хайде да ми ние сме. Бързо
Еленка, Теди от Добрич, която момичета е много хубаво, но искам да обърна в гръб да видите само какво става тук. Това няма изтриване, братче. Шегувам се, обърни се. Значи много ти благодаря, Тери. Това е един голям жест за мен. Миналата година гледаме как ти имаш един медальон с моя облик. Личи се, че си ме обичаш, аз също си те обичам. Ако искаш да кажеш нещо на всички зрители. Ами хората трябваше да видят, че наистина Преслава оставила белег в сърцето ми, а не просто на дреха или на медальон. И мисля, че това е начинът, по който мога да го презентирам. Обичам те. Пази Боже, да не идва реда, в който аз трябва да показвам колко много ви обичам всичките, че няма да имам място. Няма какво да говорим. Празникът е днес единствено и само за вас. Обичам празник всеки ден, дай Боже! Щом се пее и се пие, много ясно пак сме ние. Щом един живот живее, няма спиране. Във Варна специален гост на партито, организиран от генералния спонсор на националното турне Планета Дерби 2007, бе Константин. Той поздрави всички присъстващи с най-големите си хитове и раздаде много награди. Купона уважиха и повечето от звездите, които участват в турнето. Изкушени от страхотната атмосфера, те се впуснаха в луди танци и се забавляваха от сърце. Защо ти викат Наско Ероса на тебе? Ci sale onde sono, la la la, maledivio.